И затова обаче те първа ще стане дума, дами и господа. Началният съдийски сигнал е даден. Пирин и Добруджа завършват днешната програма на... Пирим в ролята на абсолютно явния фаворит преди тази среща. Добруджа обаче ще опитва да обори прогнозите, макар че още в ранните минути Пирин се оказва напред в резултата. Антон Карачанаков след има няма 40 секунди прави така, че Пирин вече води срещу Добруджа. Мечтано начало за Пирин и ето как Пирин да внесе спокойствие в своята игра. Втория гол беше на сантиметри разстояние. Нолев. Срещу него Якоб Идризов. Топката е за Бенгюзов. Хитър пас на Бенгюзов, Манолев стреля, този път грешка няма. И дежавю след първото полувреме. Отново в ранните минути на втората част, Пирин бележи във вратата на Добруджа. Карачанаков пак към близката града, Суматоха в наказателното поле. Още един корнер. След миг на Луизъм той реши да търси своя съотборник. Станоев. Той вече в наказателното поле, рикошет. Топката пак не е във вратата на Ивайло Василев. Инстинктивна проява от стража на Добруджа. Аванса на Пирин. Манолев в наказателното поле. Топката остава за Бенгюзов, който се свлича. Дуспа за Пирин. Четвърт час преди края на матча. Мустафа Шевкет. Дуспа. За топката е Преслав Йорданов. 14-я гол за сезона обаче ще почака след наместа на Ивайло Василев. Резултатът остава 2 на 0. Ивайло Василев спасява оценка, независимо от факта, че два пъти неговата врата беше поразена. Всъщност в този момент вече е поразена и за трети път. Най-после количеството се превръща в качество. Стилян Николов се разписва 3 на 0 за Пирин. Още един удар към вратата. Ох, какво изпълнение само на Станислав Манолев. Втори гол за него в матча. Ах, какъв шедьовър от полузащитника на Пирин и резултата вече е 4 на 0. И днес Пирин отново се развихри. И днес Пирин ще постигне поредната изразителна победа у дома на стадион Христо Ботев.